Здравейте отново, мили хора! Днес искам да поговорим и за силата на това, което изговарям и естествено думите. Искам да започнем и от Словото, което е Библията. Да започнем и за да може да започнем с правилното според мен, защото Словото е истината. Аз мога много неща да ви говоря, но искам да ви докажа нещо, което е от Библията. Искам да ви прочита нещо, което е от Библията и това е категорично. Значи първо искам да ви прочита от Битие, 1 глава. Битие, 1 глава. От 3 стих до разкъсано ще чета 3, 6, 9 и 11. И Бог каза да бъде светлина и стана светлина. И Бог каза да бъде простор посред водите, който да разделя вода от вода. И Бог създаде простора. Демек стана. 9 стих. И Бог каза да се събере в едно място вода с вода, което е под небето, за да се яви сушата. И стана така. Ето виждате ли, тук има сила. Той казва и става. Така, следващото, което е 11 стих. И Бог каза да произведе земята растителна семеност, семени растения, плодоносни дървета от всякакъв вид на земята, които раждат плод с семето в него и стана така. Следващото, което искам да ви прочита, това е от Притчи 18:21. Смърт и живот има в силата на езика и онези, които го обичат, ще ядат от плода му. Значи, трябва да внимаваме какво изговаряме за себе си, за близките си. Защото казва, смърт и живот има в силата на езика. Това, което ние казваме, то има последствия. Било лоши или добри, според зависи това, което казваме. Също искам да ви прочита нещо от Матей 12:35 до 37. Добрият човек от доброто си съкровище изважда добри неща, а злият човек изважда зли неща. И казвам ви, че за всяка дума, която казват човеците, ще отговарят в съдния ден, защото от думите си ще се оправдае човек и от думите си ще се осъдиш. Значи, съдния ден. Значи това пише, казва за това, когато ще се изправим пред Бог и ние ще отговаряме също така и за думите си. Много пътя в гнева си човек казва неща, които не са редни, но ето тук казва, че в съдния ден даже и тогава ще отговаряме не само, че ще имат плодове на тази земя думите, които изговаряме, но и в съдния ден ще отговаряме за тях. Другото, което искам да ви прочитам, това е в Римляни 2, 1 стих. 2 глава, 1 стих. Затова и ти си без извинение, о човече, който да си, който съдиш други го, защото с каквото съдиш, на това се осъждаш. Значи много често също така с думите си осъждаме. Този бил такъв, она е била таква и много често ни съдим, но не е редно. Искам също нещо, което много ми хареса, да ви прочита. Това, което притежава сърцето, ще бъде отразено в твоите думи. Това нещо много ми харесва. Това не знам, аз го приемам като послание. Аз го приемам като изобличение, като
това да внимавам върху него, върху това, което е правилно. Това, което притежава сърцето ти, ще бъде отразено в твоите думи. Затова на друго място в Словото Бог казва, от всичко, което най-много пазим, да пазим и не казва очите ни, не казва ръцете ни, не казва нищо друго, а казва сърцето. Защото от сърцето излизат много неща. Боеве, разврат, убийства, кражби и не само. Ти първо, той идва първо в сърцето ти. После отива и се изговаря и от устата ти. Затова е много важно да внимаваме с какво припълваме сърцето си. Защото и Словото, изпреди малко прочетохме, че лошият човек изкарва лошо оттам. Добрия изкарва добри неща от сърцето си. Нека внимаваме на това какво изкарваме. Ние сме Божие творение. Бог казва в Словото си, че ние сме създадени по Неговия образ и подобие. След като е така, ето Той каза и стана. Ако ни казваме хубави и добри неща, не само за себе си, но и за близките около себе си, не да си хвалим, нали? Не да кажем, вижте ма кой съм. Но просто да не се подценяваме, да ни казваме, ние сме никадърни, ние сме малумни и не само. Много често съм учила от това нещо. Пример ви давам. Аз понякога, като се досам на себе си, казвам, аз съм, например, казвам голяма работа или пък много съм умна или нещо такова. В гнева си, но внимавам какво казвам. Защото в думите има сила. На лицата си много пъти съм се ядосвала и съм им казвала, шефови, ви сте много умни, не сте голяма работа. Нарочно го правя. Това защото, както ви казвам, и в думите има сила. Нека да внимаваме какво казваме. Също искам да завърша с една история. Една майка, която копаяла желязо с бащата на детето, което имали естествено взаимно дете, копаяла желязо и това дете си играело в дупки, които тия правили да копаят, нали, да търсят желязо. Големи дупки. И един ден, нали, то като се нали, направило някаква пакост или нещо направило и тя се е ядосвала и казвала да те закопая. Да те закопая в земичката или нещо такова. Чувала съм тая история. И един ден, докато детето си играело в едно от тези дупки, или не знам точно как да го обясня, в които, нали, се търси ни железа, и детето го зарива 2 тона, доколкото ли 3 пръст, и детето умира. И когато отиват на погребението, някой от там нейни близки и казва, нали се искаш да го закопаеш? Ето закопа го. С това искам да завърша. Бъдете благословени. Внимавайте върху това, което говорите. Защото и от собствен опит и от това, с което баща ми ме благославяше, това, което баща ми казваше, беше факт години по-късно в живота ми. Бъдете благословени. Говоря нещо, което съм изпитала на свой гръб. Бъдете благословени и само добри и хубави думи да казвате на близките си, на себе си и на хората около себе си. Бъдете благословени, за да ви бъде добре, си го направете добре. Довиждане, до нови срещи!